Аз съм Funny Game Virus и днес продължавам. Аре, Камен, днес продължаваме. Хексът не е. Хексът да, хексът да. Няма да продължавате да. Също, Тодор, ела тук. Ела. Виж. Що не мога да цепна? Тодор, искаш ли диаманти? Да. Е, завладей този замък и имаш диаманти. О, там е диаманти. Добре. Аз сега тук да продължа обирането. Гледал кафе нагъл. Да огрифам всичко тук от този замък. What? What? Камене! Помниш в очи съм човек! Хора. Ти си от най-точните слог. Тодори, намали си звука, моля ти се. Да, моля те. Намерих някакво, който е Scroll of Escape. Той нещо не ми работи. Чакни го, да. Оф, не ми работи, а нямам стрели. Е, как, Тодор, ела тук. Късметлия ли съм? Ясно. О, диаманти. О, браво. Ето май. Ей, ще остава, че да си ги вземеш. Добре, къде е Ancient Table? Ancient Table, къде е Тодор и ей? Ела. Кой? Още е малко, Димитър, ще кажа газ, те протираш до мене. Зарежи телепортирах се. Е. Той е по-добре. Какво? Звука по-добре. Вот. Не се чуваш въобще. Дали? What? Къде си ми кола от Булц, бе? Това камен е добре ли? Не е добре. А, ти ли е? Камен е да се усилваме звука или не? Не е добре. Шарпнес, кой ниво? Чай малко, Димитър, ела тук, чакай, погледни. Димитър, чай малко, погледни. Да? Виж, ела. А ще не мога, искам... Опа, кой ти е? Аз към си енчантна за... Имам 39 лева, искам на база за енчантна. Между другото, предпочитам ти служи си Unbreaking. Добре, ела тук. Така. Добре, дай сега какво направим. Чай, слагам такос. Добре, аз си намалял звуците. Музиката. Намали си звуците. Така. То. Да, о, книжки, ей. Sharpness 5. Ancient Cost, добре, взимам го. А, не мога, не. Камене. Да. Лак. Sharpness 5 и Unbreaking. Охо, Ancient. Sharpness 5. А, между другото, Димитре, ела тук. Чай само да му добавя колко мога Unbreaking. За 18 лео Unbreaking 3. Да? Ела тук, бе, Димитре. Sharpness 5 Unbreaking. Димитре! И ми остана един левел, цял един левел. What? Що така лагва Майнкрафта, кой ти? Ето и якото. Sharpness 5. Ето няма разлика, чек. Няма, като сложиш всичкото е едно яко. Малко забива сървъра, да. Пак не се чуваш. То дори е, що ти е скапан микрофона. Микрофона. Ами, що бях примерно много силни, изведнъж станах много слабо. Нали? Стана много слабо. Така добре ли? Може би. О! О! Какво е? О, Sharpness 3. Аз си взявам тези звезда. Сетих се защо не си бях сложил клаудбулца. Ей, паща звезда. Имам паща звезда, хора. Честно. И откъде си? И сега току-що падна. И какво се прави с нея? Ми не знам, просто е яка. Дава ти левел. Това зато и ле е лагнал, бе. Дава ти левел. Майко. Добре. Бати, тоз меч. Бах, че те имам по 12-17 живота, бе. А, Димитре, да ти давам кирката, докато се оплакваш толкова. Ето, да я. Ела. Ей, ами диаманти, как? Не съм ти ги взимал. Да, аз имам диаманти в единия бакпак, да я кирката. Дай тук диаманти. Не съм ти ги взимал. Не говоря с тебе, на Димитър говоря. Ей, аре, ами аз съм си, имам един диамант, да. Оооо, блин се. А, 21 още и ти, още 21. Аз тук като бираш крепости, то ти даде диаманти навсякъде има. Да, много е яко.
Камера за... Е, сега, хора, разбрахте ли какво ще правим? Отиваме на... тръгваме на север. Не, чакай. Да, разбрахме, аз знам по-моему. Това се направя броня. Това си приготвя раниците, си ги оправя така. Тодоре, намали си звука за бога, бе. Чай малко е. Тодоре, боже мой, намали си звука, бе, Тодоре. О, лаг на Майнкрафта. Омага, Тодоре. What? Майнкрафта лагна. Я в фара спирка. О, имам лак. Не трябва, значи го. Още един лак. Какъв лак? Гочен? Не, тъп. Почти сложил. Имам айрон лопата и хой, не знам за какво съм сега. Хой! Хой, имаш хой? Да, имам един хой. О, добре. Намерих някакъв темп. Бачат един, от един удар убивам мобовете. От два. Не, от един. Ма пога път не стана. Само за скелета не стана нещо, не знам. Нещо са бъгна. Ето това, кой ти е? Сега да взема малко муши стоун. Муши? Да, муше. Като нощто дечета под нощ. Какво? Не знам. Помощ. Аз казвам малко така къща. И къде ще строим къщ или даря търсим замък? Няма строим къща, тръгваме на север. Мяри, тръгвай. Къде? Но и другото хора, ако не знаехте, пичове. Е, нещо, знаете ли какво? Пичове, пичове, хора, извънземни. Останете тук за малко, защото аз трябва да си препека едни неща. Препечи си ги, препечи си ги. Печам си ги. А аз да си проверя всички чанти. Не знам се някакъв его може стона така. Имам хляб. Life Essence, някакви ти за какво са, имам ентер перли. Аз сега тук ще обикарам да убивам, защото ми трябва левел. Wind Granada. Magic Essence. Wind Grenade, граната. Гранада е, Wind Granada е. Забива ти сървъра, Димитре. Да, не знам, аз зомца едно. В момента ли забива, ви забивате ако забива. А! Бикамене, аз какво ти предложих? Направите сервер, бе. Опа! Опа! Не може да оставя нищо, не може да се превроя чантите, защото тъпто зомби ма пресеха. Ами не, сори. Бих ендър мена. А трябва да се нещавате на дрехите на... Тодори, дай заводим този замък. Айде. Тодори, отиваме. Айде. Е, за този Димитър май го... Взехте ли еншот? Този Димитър го... Този Димитър го е завладял, бе. Аз, да, взел го. Тодоре, ела на сам, ела на сам с тоз. Аре ти трепортирам. Тоз да завладя. О, фак. А, що, да. What the f... Оу, скелета ма почна. Забива! Забива, бият някакъв... Да, забива. Забива, човек. На тебе не си забива, защото си играеш сам. О, да, тук има чест. О, файер, о, 3 диаманта, чопър, фур, някакво си. А, имам какво мака запива? О, Protection 3, Iron Planted, някакви такива. Какво? Diamond Spear, Fire Aspect 2. А. И 3 диаманта, клави и букъв други. Protection 3, аз слагам си ги. Да, че Protection 3, ами я, слагам ги. Слагай ги, а не към да спи. И Fire Aspect, някакво Diamond Spear. Spear? Да. Яко прави то? Би! Не бей мушка, е така. О, казвам. Аз да проверя тук. Шеста с храна, айрон, всичко. Торче. Холди! О, what the fuck? Тос ми взе меча! Инфърно! Тос ми взе меча! Тос, зомбите ми взе супер мощния меч! Ще ме убил един път! А, да, но. Не, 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 уби го. Не, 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 Тодор, тук има, има меч, има лок за тебе. О, имам някакъв, крек, норит, сворд, кнокбак едно. Крек, норит, не знам, не струва. Не толкова, добре. Добре, аз, някъде трябва да намерим, да направим арена север, да ходим, защото... Отиваме ли? Всичките раници, да, да ходим. Са, вече са напълни. Да, всичките ми раници трябва да изкарвам. Бати тът... Аз ще ползвам този конект на Рит Сворд. Какъв? А, не, той е слаб. What the fuck? Wow. Аре, как му забива? Дай на мен, гаче. Не, ще ме убият. Ура! Не, няма. Ура. Камни за мъж изчезна. Аз трябва да се енчантна лък. О, тук някакви печки намери, бе, долу.
Не, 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 остави ми ги, остави ми, те са мои. Честно. Лагам, я, мои ли са? Не, не си ми ги намерил. Слайм! Не, не, аз тръгнах от другата страна, така. О, намерих много книги. Тук имам много книги в библиотека. Събирай! Ми, трябва, братва ми трябва. Де, ко ти братва, бе? Събирай да са така. Воу, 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 скочка ми. Ура. А, о, имам пошенки, instant damage ще някакви пъти. Ай, тръгваме ли на север? Не, само да обера тук всичко, което ми трябва. Диаманти, всичко имам. Той. Менеджер, някакъв. Забива пак, пак забива. Там не артиламе. Тя малко. Не, аз тук имам не, лабиринт с книги. Трач... Изчакаме Димитър. Ако. Тодор е стигна. Пръчка е, я знам. Добре, аз ще потърся само за... А, там е Enchant Table, къде точно беше накъде. Аз го взех. Я го пусне. Книги има ли... Ей сега. Как да взема? Паля книгите. Да е светло, да, да се вижда всичко. Тодор, имаш ли много, имаш ли дърво, защото аз си направиш рафтове с книги? А, дърво имам... Ти изгоря всички книги, а, нула. Или, или пак, Тодор, имаш ли, колко левело имаш? Чамам. А, а, книгите така. Не знам да ги взем ли. Взимай ги. А, инженай съм. В момента лага страшно много, защото се разпалят. А вижте, ще ти пусна Enchanting Table-а. Вижда ли може да си енчантниш, да речем, братва с Silk Touch? Горе всичко тук, книгите ги изгаряме. А, трябва ми Unbreaking на слога, на слога. О, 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 вижте, некромант, некромант, некропил. Сигурено с камен, нямам нито едно. Некромант. Обиш ли хубава? Да, да. Браво. Аз и браво нямам. И 4 диаманта имам още. А, че са? Някъде ще появи някакъв някакъв. Как ние да се направя браво? Хохот. Колко ги да вземам? А, Тодоре, Тодоре, Тодоре. Ай, остави. Служи на, служи на тъс, на този жезъл Unbreaking 3, защото много ще трябва. То мисля, че е безплатно, мисля, че въобще не ти трябва левели за му сложи Unbreaking 3. На мен поне не ми отне. На мен ми отне. Основа. Да, чакни енчант, чакни ето. Ето аз също на... Колко книги да взема, а? А камене, какво е това блод? Служи на... Служи си жезала. Намерих стъки пистонс. Стъки, стъки пистонс. Служи си жезала там и... Автограф. Избери Unbreaking 3 и го начни ето. Ай, колко книги ни трябва да казвай? Сложих също на макс. Доста. Колко книги? Направи ли го? Сложи ли му Unbreaking 3? Unbreaking, Blood, Afterlife. Не бе, не Afterlife бе. Creeper, ела тук, пис, пис, пис. Creeper. Afterlife. Дай, взриви се, взриви се тук сега. А те. Дори не ми трябваше да събирам книги вече. Creeper, така гръмна е. Взриви всичко, я да си проверя. Ало. Ай, стига бе. Ало, терориста. Камене, плакам се. Какво? Пробвам дали ми лаги. Аз ако си поставям някои раници така... Ми тая тръгваме. Мяре? Мяре, вие тръгвате, аз ако ще обера кото останало. Честно, добре, то добре. Следвай ма. Тръгвам. Тръгваме в север. Да вземе ли някакви пистени ма? Добре, вземай. Пистени. И още много книги. Ооо, Bane of Druids 5, някакви дри. Имам чувството, че... Димитър пак ще пропусне всичко. Надо ли, ако, ако намерим нещо... Друг Enchant Table намерих, взем го. Събирай. Ако намерим нещо интересно, Димитър ще ти кажем да се телепортираш. Аааа, също си изчезна някакси. Вау. Не, не си изчезна. Лаг. Аз го изкопах с кирката и изчезна. Лаг. Камен е в момента стоиш на много място. А, да, лаг. Добре, момента... добре, ще изчезна. Да, някакви забива. А, имам някакви Iron Leggings, Fire Protection 3, Thorns 2. И някакъв Golden Sword, Bane of Atropos. Ало. What? Хора, добре, ще се върнем след като правим техническото затруднение. Отново. Тук има някакъв сам. Така, върнахме се. И аз тук малко обрах, изкарах една... О, Battle Tower! Тодоре. На Funny Game Videos... Камен извам. На Funny Game Videos пак му спря интернета. Да. Както очевидно. Както очевидно. И спря в момента нещо, пак заби сървъра. Както очевидно, да. Как ли, и ще да сте... Товарва се, пише Overheard нещо такова, че сървъра спре на това. Оооо! Тук има такова.
Ало. Камене. Тодоре, чувам се. Аз го чувам два пъти, камене. Тодоре, къде си? Сървърът спря. Някъде съм тук да е. Честно ли? Димитре. А не, логинкин. Съвсем не е спрял сървър, аз съм вътре. Мен ми заби. Ами той на мен ми заби. What? А, оправи се горе-долу. Чай, камене. Е, влизам. Влязах отново, вот. Това е тази бот. Това е батъл тавър, Тодоре, не влизай. А, Тодоре. Аз скуша, няма. Пуберо, чак, а, добре. Тодоре, айде да влизаме заедно. Забил съм, чак. Забил съм. Ще си с храна, ама. Аз мисля, че си преминувам едната раница за фуд чест, нещо подобно. А, ето, чака. Какво бе? И аз стой. Една раница за фуд чест ще преминувам. А, ето, добре. А, обай се аз. Влизаме. Да. Кой ти е? Има ли стрели? Има. Да, ще ми трябва. Унищожавай ги тези бе. Опа, аз пък се пробвам да спринт, а да те скетч ма скъсат така. Димитър, сега намерихме батъл тавър. Добре. Той е броненосец, стой го. Storm Skyd. Не, ти... Scythe, не ти трябва. За кой? Сърп, не ти трябва за сега сърп. Между другото има един сърп, който се казва Soul Reaper. И с него отнемаш душите на разни мобове. И като им отнеми душите, може да изпълниш един, не знам какъв, ритуал. И може да ги съживиш. И аз стои на синглплеера си го прави и си имам една армия сега. Ама за да ги съживяваш ти трябват много неща, трябва ти кана с кръв. Аз само вкачитвам. Една книга, некрономикон и всякакви други неща. Тодоре, чакай ма бе! Тодоре! Абе, чакам те. Димитър написвал ли е сървъра? Какво? Написвал ли е сървъра? Дира знам. Не, нищо няма значение. Дира знам, не. Ещо няма... А, не има. Ето има. О, раница. И зе точно преди. Браун бек пакетия, на мен не видя. Ще да взема някакъв. О, джаман. Аз си издинаш тенък 22 лева, бе. О, магиосен. Ох. Аз си скарам една раница, който да му опъхам неща в нея. Да я пълня. Електрик гранит. Unnamed. Златен морков... Не, да. Паднах! Падна два етажа надолу. Паднах 15 етажа, паднах на дъното. Честно. Бяха някакви дупки подредени. Видях я, да. Ето ти на ъгъла, ти пък точно на ъгъла ли падна? Да, някакво е, зомби ме бутна. Някакво ме... Ай бе, пак ме бутат. Ай, о, фак, ари идвай, Тоше. Чай малко, Димитре. Аз ги убивам от един подъл. Фак, о, фак, тук има инфернал. Да, има инфернал, мен ма сплашна, ма. Не бе, просто ти фърлих една плошенка. Пиши Unnamed. О, фак, хора! Не! Не, гиганта! Ой! Ко ста тук е? Аз ще го убия спокойно, имам... О, фак, паднах пак 5 етажа! О, фак, ще аз умра! Пил го! Аз излизам! И аз как? С жезъл! Излез с жезъл! О, дай му! Тук има един колис! Скачам долу! Аре, тъпи, паят ма бута! До колата има една арена и вътре има един слон! О, фак, горе ма чест! Не! Паднах от 30 етаж. Горе има много диаманти и неща. Има ли? Да, някои ги взехме. А, няма, вече няма. Тодоре! Не, ще има. Горе са. Къде е горе ли Тодоре? Аз скачам горе, може да се появят пак. Кода я? Фък. What the fuck? What the hell, Spider Jockey? Какво? Не, кот се взривява. Шлем! Не, Тодоре, никой не взе диамантите. Аз ги взех. Да, но имаше, пълно беше отгоре на най-горния ред с диаманти. Никой не беше взел най-горния чест. Но ето, Тодоре, продължаваме на север. Тодоре, между другото, ла тука, виж, тук има като малка арена и тук е вътре има слон. Добре, аз съм мога венчант на дрехите с протекшн. Да, видя го. Да си направя нов шлем да го венчант на. Добре, аре, телефорт. Е, продължаваме. Димитър, ти може направо да го спреш за сега епизода, нали, на пауза да го сложиш и като намерим нещо интересно ще го продължим. Що е, не? О, там е някаква кола, виж, камене, пропусна някаква кола. О, да, камене, има тук една кола. Каква кола, бе? Ела при мен. О, има и сел. Телепортира се. Да, телепортира се, ето е.
Да, какво? Това не, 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 това е безполезно, не ви трябва. Това за някакви такива като разрушени статуи, не ни трябва. Ааа, никъм. Еми, да, от един удар. Тук долу, тук има... Някакво село има там. Не, няма село, това е просто една къща. Да, не. Не е село. Бати ти е да оставям зомбитата на животно, не е честно. О, глед сега, глед сега! Снайп, глед сега, глед сега, глед сега. Бум! Фак, фак, фак! Крипъра как гръмна. Да, гръмна ме бутна, за малко да падна. Ама не падна. О, тук, да, има село нагоре. Има тук, малко по-нагоре. Фак! Аре, бе, защо да може вода? Фак! Получих вода точно на коса ма. Да бе, защо? Защо? Мислех си, че кокошката ма бутна ма. Да, една кокошката бутна. Бил Димитър. Димитър кокошката. Да, изкочих в лавата. Но добре, забиваш, ще сработваме. О, портал, камене, порталото не изгадните, нали знаеш? Не влизай. Някаква светкавица ма удари. Сигурно инфернал. Селото, я. О, да, това има светкавица някакви. О, да, да, да! Тук има една пещ, хора, пещ. От този някакия мод, Tinkers Construct. И? Може да се направим разни готини оръжия. Аз като прибера в... Това пещ да е? Няма да видиш, ще покажа. Че е само достатъка, бъркост. Да? То добре е. Къде? Ето е тука. Къде бе? Ето е бе, скачам в момента, вътре съм в нея. Къде си ясната... Излязох? О, да, да, да. Имате ли някакви мяки неща? Кирка имам, да. О, фак, защо кирката ми ще някак си я сложих тук? Не. А може ли да го вземем той? Ми, ако искаш го изкопай, защото малко много неща отнема, за да се направи. Той че да, вземи всичкото. Всичкото? Всичкото, да, събирай. Този камък, какъв е този камък, я? Шерт, някакви тухли. Ще събири тухлите, аз ще взема тези маси и разни неща. Ама ще ги давам, ейте ги. Чекай, да, дай ми ги всичките. Ейте, къде си? Я има, тук съм. Ейте, маси, ейте, ей. Аз наистина сега ще взема, ще послушам и ще изхвърлям някои буквоци, така. Алелуя! И каче, възмисъл. Трябва да се направи диамантена кирка. Оф, нямам поръчки. Сега тук. Добре, Orange Backpack. Айрон неща не ни трябват, нали? Не, не много. Колко мили ори не ми трябва, колко ли не трябва. Аз ще направя диаманта на кирка. Ще запазва. Добре, махам зомби, всички... Есенс... Тодоре! Всички есенс да ги махам, нали? Беса електрик. Опа. А, не, добре. А, добре, всички без електрик. То за кого са те с есенс? Да се направиш такива жезли. Сол сенат махам, всичко махам, не да рак, клей. Това си стол. Вредко са ми оръжата. Тази е празна. Зомби глави на зомбите махам. Старф някакво... А, куката. Куката. Poison Essence, Fire Essence, Ice Essence, някакви семена. Raw Coco Bob, Coco Bob Feather, Iron Pick, не ми трябва вече. Ай, махам с късичко. Living Metal Igot. Не ти трябва. Феникс Федър, Ая Федър. Да, трябва ти. Ая Федър имам няколко. Златни руки. Голден Федър. Подур съм мълча. Ко? Мълча са нещо. Аз тук се запазя буклуци. Добре. Какви буклуци имам? Аз още събирам тази пещ. Ендер Шилд. Да, той е готин. Миниатър Ред Херт. Абе не, кова е тази Чоко Петя? Миниатър Ред Херт. Петя. Чоко Петя. Не ти трябва. Айрон Койл. А ти трябва ли всичко да знаеш? Да, знам всичко. Аз съм, нали знаеш, че съм про. Не видя ли? Преди малко ти пуснах синглплеера. Не видя ли колко неща имах? Е, това не означава, че се поемаме просто се обикалял. А, няколко... А, камене? И аз през момент. Чокопедия. Какво има? Ох, благодаря. Няма за... Благодаря. Блайнд ли си в момента? Да. Блайнд ли си в момента? Има някакви по-лошени... Немте. Ги гледам ко са. О! Добре, те с тухли ти събра няколко, нали? А, от тези малките мералчета имам 64. Какво да правя? Забрах, да.
Дай ми ги. Събрах цели. Дай ми ги. Пет. Аз ли? Добре. Не, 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 Тодор. Димитър, ти какво каза? Имаш те съм Саргутините от Емералд ли? Колко имаш? Кой питаш? Тебе. Те с Търготин от Емералд. Ами 64 плюс 4. Задръж ги в едната. Значи вземи всичките 64 в, една, в ръката си. Ръката. И ги цъкни, и цъкни десен бутон. Цъкнах всичко. А, 8 Емералд пис. Сега вземи 8 Емералд пис и ги цъкни пак. И ще получи, получи един Емералд. Ей, цяло Емералд е. Имам цели 26 или там колко са в едната раница. 27. В къде са тия зломите, че ма не гадат? Аз тук сложа всички оръжия и... Фак, фак, фак. Дволя ли с камъни? Да. Нещо така, как съм щастлив в момента. Трябва а Димитър, с... между другото, че всичко ли ми даде от спешт? Да. Абсолютно сигурен си, че ми даде всичко. Да. Той ни неща липсват. А макар и ние ще може да си ги направим после. Камъни, че... Аре, аре, ви тръгвайте на някъде. Накъде? А, камене, харесва ли, че това е разпектен? Много ми харесва, да. Приятно е. Аз ще направя едно за храна тук. Protection, Enchanted Books. Айде, продължаваме. Айде, продължаваме. Айде, че пак я скочи във водата след мене. Някой изпълня се електрощафа, качвам се и той ме бута и падам. Да. Щока се... Дължиш ми доста диаманти. Другото ни обяснихме ли защо отиваме на север? Не, ти ли обясни. Добре, значи дай да обясня. Пичове, значи на север, на север. Да, пичове. На север, доста на север има една стена. Казва се стената в севера. И отвъд, и на север от стената в севера, шанса да се спомни някакъв дънджън, някаква кула, замък, тъмница, нещо такива, са много по-високи, отколкото е ни от стената в севера. Така че отиваме... Отиваме на север от стената в севера, за да намерим един от тези яки замъчи, които предполагам ще видите. А тук има такъв... Надявам се да намеря. Искате палата да намеря замък. Какво да намериш? Замък? Готче. Хора, може да... Всъщност вие вече сте пропуснали този момент. Какво? Може. Вау. Може така да ще кидаш така. Аз докато съм още така... А, добре, ето да спразвам тук. О, да! Цикайте палата, аз съм в един нояк байом. Цикайте, цикайте палата да намеря. Аз съм в някакъв дето моя къщички. Аз към някакъв Diamond Spear Fire Aspect 2. Spear. В църквите има ли нещо? Не. Ама мисля, че има честове, мисля, че има. Ай, нали? А, как какво беше да си показваш колко удара ти остават на някой нещо? F3 и H. Кое е H? Ми да, про, нали? F3 и H, трябва да работи. Тук има една пустиня, има Battle Tower и пирамида. На мен не работи стъпи. F3 и H. Ама трябва да си отворил инвентара или не? Не, не, не. Цъкаш ги едновременно. F3 и H. Едновременно ги цъкаш. Да, ооо, този Diamond Spear доста имам да го ползвам. Тодор е сервер, Димитър серверът ми забил. Те ли? Пак, да. Какво не съм дженерейтва мапа? Ха. От ти ме рад. Кво ти е, я? Някакво слайм земята просто. Някакво слайм земята, такова си. А към не струва ли да се спам електрик стафа да отивам там? Просто ела тук, телепортирай се. Аз имам някъде тук в някои от раниците, не знам къде е тук. И дък му чух до сняг. Да, и пак отново хора може да в тези моменти. Сървъра се... Отвори! Прелатоварва. Ди! Моля? Спря сървъра ли? Какво стана? Крашна? Прелатоварва със сървъра. Крашна ли? Да. Да. Камене! И добре хора, ще забравя след кратката пауза или също... Благодаря, че гледахте два веждичко от този четвърти епизод на Minecraft Hexed Survival. И както виждате, Hexed Suck. Enjoy!